Здравейте, приятели! Наближава Великден и с това се усилва апетитът ни към агнешкото месо. Е, няма как да минем без такова месце за тези добри дни, които наближават. Говоря и за Гергьов ден и тогава така. По традиция се хапва печено агънце, но тази година е малко по-особено, защото агънцата станаха направо златни. Както каза един, защо им се дигна цената? Ами, дигна са, приятели. И това месо, което виждате, струва 42 лева, което всъщност е вратлета, две вратлета купих агнешки, защото човека каза, трябва да ти дам цяло бутче, не мога да ти го реже, а то излиза 4 кила и нещо, близо 90 лева, някъде може и да достигне 100. Както и да е, поне да е българско и да е прясно. Сега, приятели, днес ще направя една рецепта, както казах, с агнешко месо от вратле, с гъби и зеленчуци. Това и можах да измисля, защото, честно казано, с ориз смятам да наготвя така за Гергьов ден и да не се дублира, така прецених, че хем ще има гарнитура, хем ще има и от хубавото месце. Сега, започваме с картофки, морковчета, лук, гъби, свеж лук и си купих една връзка с пресен джоджен. Той горкия, като го гледам и той хич го няма, но това е положението. Затова си добавих малко към микса от подправки, с които ще вкуся месото, малко сух джоджен. Няма как, като нямаме градина вкъщи да се наберем пресен хубав джоджен, купуваме каквото има в магазина. И така, приятели, започваме с най-лесната част. Зеленчуците. Измил съм картофите, обелял съм ги и ще ги сложа цели в по-дълбока тава, която ще закрия с фолио и ще пека поне 2 часа и половина. Надявам се да се получи отличен резултат. От предишни готвения имаме подобен опит. Става много хубаво, много вкусно и човек не се ангажира с нищо. Просто го оставаш във фурната да се пече и това е. Така, ето картофите сложихме. Ще сложим и 2 главички сух лук. Хубаво е да се сложим, нищо, че имаме и пресен. Ей така, разрязваме го на 4 и го добавяме и него. Смятам да се получи една чудесна комбинация от вкусове и най-вече да се усеща вкуса на агнешкото месо. Няма как. Скъпо, не скъпо, традиция си е, приятели, да се вземи, ей тъй, кой както може според възможностите си. Проблема е, че не можеш да вземиш малко. Сега, ако са двама човека да кажат половин кило, слагаме и морковите, и ми няма, трябва да вземиш голямо парче, да ти го нарежи и то става за 4-5 порции. Така, това е положението. Такива са условията в момента на пазара. Клъцваме и няколко гъби. Ей така. Може и на 2, може и на 4, приятели. Гъбите, знаеме, те малко ще загубят от обема си, така че сега и да изглежда малко припълнена талата, те ще се свият и ще намалят обема. Това са печурки, полски, не знам, че няма български. Но мисля, че ще придадат един много добър вкус на нашето агнешко месо. Така. Клъцваме ги така на 2 на 3 и това е. Аз гъбите ги обичам по-едро нарязани, но който желае, може да ги нарежи и на по-ситно. Според мен, тук при печенето под фолио няма смисъл да са толкова надребно. Може даже да сложим и цели, ако са по-дребни. И така сега, приятели, джоджена го оставам за края. Гледайте какъв зелен лук ми продадоха. Ау, понаправих аз без да искам. Разсипах малко от джоджена. Еми, случва се, приятели. Не може, когато се готви, понякога се допускат ей такива грешки.
важното е накрая вкуса. Сега, което е за почистване, ще го почистим и пак ще си е безпроблемно положението. Който не работи, той не греши, знаете. Така че се допуска човек да сгреши. И лучеца изсипваме като великденски сняг, защото се оказа, че днеска ден-два Велик ден идва, товари сняг. Даже на Петрохан имало 10 см сняг и паднали лавини, някъде изрива. Така, това е, приятели, които можахме да направим за 0-0 време. От тук нататъка следва малко по-особената част. Това лукче съм го забравил. Ще го скъса. Иначе е крехко. Така. И тук добавяме нашите подправки. Малко олио трябва да се сложи. Първо започваме с него. Така е. Няколко супени лъжици са достатъчни. Тук малко по осмотрение на готвача. И сега добавям подправките. Казахме сол, понеже месото е близо 2 кг. Има картофи, лук, морковчета и гъби. Сложил съм 2 супени лъжици сол, 2 супени лъжици червен пипер, 2 супени лъжици сух джоджен и малко черно пиперче. И всичкото това нещо сега трябва да го объркаме. Така. Объркваме го с ръка, като придвижваме месото, което ще трябва да вкусим. Ето по този начин. Виждате каква хубава красота се получава. И сега с нея овалваме агнешкото месо. Това ще го сложим накрая джоджена, той не е сега. Ето, приятели, взимаме си. Човека ми го наряза на 6 порции, 2 вратлета. Така. И си го слагаме. И сега тук трябва да минем с две ръце, няма как да стане с една. Хубаво омазваме месцето. Така. Не прекалено много, защото пък да не стане много солено. Нещо от този вид трябва да е. Така. И поставяме месото. Така. Продължаваме с порциите. В големите магазини се продават пак цели задни четвъртини или бутчета или плешки, но те ги продават на цяло. Вие трябва вкъщи да си го надребните и това е проблем, защото не е лесно да се направи месото на порции. И ако нямате сатър или подходящ голям нощ или не знам как, не е лесно, сега ако не го печете цяло бутчето, може и цяло, зависи кой как реши. Така, ето третото парченце, което разполагаме между зеленчуците и горе-долу. Горе-долу плънката ни трябва да ни стигне за 6-те. Така. Той е по-маничко. И не ни остава нищо друго да изчакаме заветните 2 часа и половина. Може и малко повече, може и около 2 часа и половина е добре. И тогава се получава перфектния резултат, приятели. Така, последното парченце. Хубаво го втриваме и него в подправките. И може да кажем, че с това рецептата е изпълнена и нашето агнешко месо отива да се готви в фурната, на умерена фурна за около 2 часа и половина до 3, но трябва да се сложи и вода. Така, завъртаме да видим къде може да го разположим. Установяваме, че
единственото място, което можем да намерим, е тук. Така, какво се получи тук? Ето това. Месото се нареди между картофите, между гъбите. И сега не ни остава нищо друго да добавим и пресният джоджен, който го слагаме по този начин. Той се превръща в чипс, приятели. Няма така много листа, за съжаление. Такъв е модела му какъвто. Имаше само такъв, дето нямаше алтернатива. И го добавяме и него, но той пък става много хрупкав, много хубав, така стига да ни изгори на здраве. Операторката кихна, казахме, времето е много лошо и въобще си е все едно е зима. Така, ще убера лищичетата от джоджена, които останаха, даже малко така ще ги втрия в подправката. И така леко ще ги разположа встрани. Така. Надявам се да се получи нещо невероятно, чудесно. То винаги да ги кажа като... Ей, не мога да взема едно листенце, тук падна. Когато има агнешко хубаво прясно месо, вкусно, винаги се получава добър резултат. И, приятели, сега трябва да си изчистим мазните ръце. Няма как да стане. Няма да паузираме, защото времето ни притиска, нямаме време, това нещо се прави над вечер и трябва да е готово поне до 7:30. Така че затова използваме малко хартийка, а вие може да си измиете ръцете, за да нямате проблемите, каквито имам аз. Да. Махаме всичко излишно, приятели. Придвижваме тавичката. Чуди се, дали да сложа още малко олиоци. Тото и не, няма да сложа повече олио. Достатъчно да не стане пак мазно. Защото едното вратле ми направи впечатление, че имаше мазнинка отгоре. Къде ми е? Ау, забравил съм си водата. Приятели, трябва да налием вода. Не може да стане тая хубава гозба без вода. Но трябва да има доста вода, защото при печенето и дори под фолио да е, водата се изпарява, губи се. И после рискуваме месото да изгори, ако няма вода. То така в началото малко, може би, леко се сваряло опича, но няма как да стане без вода. Така че доливаме 0,5 литър тук вода, може би близо литър. Нека да има, той после и сосец може да остане. Ще бъде разкошно. 2 в 1. И сега слагаме фолиото. Нищо не сме забравили. Олио, сол и месо има. Значи гозбата ще стане чудесна. Така, хубаво е да се работи с фолио. По-практично е, казахме, задушава се полността. Накрая, преди варенето можем да махнем фолиото, да видим как е. И ако трябва, няколко минутки леко да го дозапечем без фолио отгоре, да добие допълнителна коричка, лек загар, карамелизиране от лука, от парите сладостта и да получим перфектния краен резултат. Но пак се зависи от човека, който го готви, който зависи какъв опит има и как на него му харесва и му допада. Общо взето ще получим едно много хубаво печено, задушено агнешко месо. Отиваме, приятели, слагаме го и снимаме след 2 часа и половина готовия резултат. Така, приятели, часът на истината дойде. Не съм го отварял, не знам какво е. 2 часа и половина във фурната. Надявам се всичко да е окей. Нека да го извадим. Уха е прекрасно. Дано да не е изгорял. Не, не вярвам. Мисля, че водата... Чакай, че това е тежичко. Мисля, че водата би трябвало да е свършила своята работа.
Но сега ще разберем по-точно какво. Опаска се съм малко. И то не може се пак. Трябва да внимаваме с парата, защото може да не изгори. Да носичко да е вред и да няма забележки. Ето, приятели. Даже има вода. Този път не знам защо. Дали по-слабо съм включил фурната, дали нещо. Има малко сос. Няма проблеми. Така ще бъде, ще го изядем. Ето гъбката. Чудесна е. Не се е избъбичосала много. И да видим месото как е. Оле майко. Оле майко. Гледайте как се разкъсва, приятели. Идеално. Идеално. Ето. Чакай, то тук. Аз не мога, ръката ми пречи. Много хубаво се е получило наистина. Ето, костта се е отделила. Това означава, че е перфектно. Е, врате, не е бучено. Надяваме се да е пак много вкусно. Разкошен аромат. Я да ви подам малко, да усетите и вие. Много хубаво. Ето, тук искам да пробвам малко да си взема то. Много неудобно. Малко се взех. Разкошно е станало, приятели. Разкошно. Зеленчука няма да го пробвам, за него съм сигурен. Той е достатъчно добре опечен. Задължително си направите агнешко такова печено. Може да сложите и по-малко вода. Тук съм видя, че не се е изпарила достатъчно много. Ще има сос. Ако сложите по-малко вода, но пък рискувате, ако пък печката ви пече по-силно, може случайно да изври. Може да го погледнете веднъж леко, да открехнете и да го затворите пак. Аз това можах да направя. Доволен съм. Много вкусно ми ухае. Чудесно. Няма нужда сякаш от допълнително запичане, както се вижда. Добре е опечено, мекичко, крехкичко и много, много вкусно, приятели. Благодаря ви, че бяхте с мен. Бъдете здрави, гответе си вкусни, хубави манджи и ще бъдете щастливи, доволни. И пожелавам приятно изкарване на всички тези дни. Дано всичко бъде окей и да си позволите и вие агнешко месо, а който няма, нека го замести с някаква алтернатива по негов вкус. Не забравяйте да се абонирате за канала на Бат Сашо, цъкайте на камбанката, много е важно и споделяйте видеята, приятели. Чао!